Ами, ние изяхме много добър матч. Имах притеснение. Аз имам изключителен респект и към само към, към Росен Мачовски като треньор. Може би даже една идея повече най-вече към Росен. И това ми влияе. До толкова, че преди матч не мога да кажа, че се страхувал, но съм изпитал притеснение. Не е лесно, когато в рамките на 72 часа, 96, трябва да изиграеш два мача, един, който 100%, макар и с позитивен резултат, с хепи енд, с изпразнене на много емоция и изключително изграден добре тактически грамотен матч, не може да няма, да няма изразходване на прекалена емоция, не може да няма спад. Успяхме максимално и това най-вече, защото, пак обяснявам, аз имам респект, както и самите наши играчи американски осъзнават колко отговорен беше днес към матч. Изиграхме едно перфектно първо по време, в което разликата беше възможно най-малко, като може да бъде. Имахме един кризисен момент, повече плод на наши, на наши грешни решения, след което отново пълен контрол на матча. Нелепа ситуация за 10 точки, но го отлично отигравахме на Христо Захариев. Бърха надеждите на само с хазартна тройка, но в залата, може би Росен ще говори след мене, едва ли има човек, който се съмнява и на йота с абсолютната доминация. Силна дума, но с абсолютния контрол и заслужена победа на отбора на Левски. Спряхме доста техните силни страни. Има коренна промяна в играта на Самоков. Тотално е обезличен Тейлър на базата на многото атаки на Джестин Грей, който безспорно е много добър играч. Днеска му издебри процента Страбано. Неговото игрово поведение подсказва на страхотно самочувствие и ние трябва да имаме много сериозно внимание към него. Ще го атакуваме. Той прави доста фаулове. Виждате, че днеска атакува 22.6. Това е под 33%. По 30% нападение, вижда това, че той е този, който дава енергия. Вече в този ситуация, в който отбор на Самоков. Аз се отнасям с аспект и пак повтарям, защото Самоков успяха в предишния четвърт финал за купата да се извадат от сезона, в който аз съм, че имат по-голям потенциал и те го имат. Реално го показаха с много добрите си риф преди плейофа, но в всички случаи има промяна в играта и ако ние успеем да лимитираме Джастин Грей, който, мака да добър играч, да бъде по такива проценти, следва, че няма да имаме проблеми да се класираме. Не мога да кажа, че това още е първи мач в Самоков. Там ще бъде ад. Само това да знае, че имам железна психика. Не искам да ги предизвиквам. Днеска нито за момент не съм ги погледнал. Видяхте, когато идея да поздравявам нашите фенове, радвам се, че имат лоча добра успеваемост, защото ако не бяха ме оценили, нямаше да ги накажа с нищо. А сега, понеже ме оцелиха, като сложно дължество лице по време на начин, с пълна бутилка с вода се изпих пред вас да види цялата България, че бутилката не е празна, защото такъв е текста на, на закона, с пълна бутилка с вода, само чакам сега едно коректно решение, защото те имат претенции за пълна бутилка от Левски, не го отменим такова поведение към нашите теми, ще ми кажа, че не е редно. Да знаете очи, че 150 човека сини фенове ще пристигнат в Самоков. Да се подготвят, да кажат, после ще имаме провокации, има органи на реда. Искам всичко да бъде стриктно организирано, да не кажат после Тити е провокатор. Съответно днеска, днеска къде беше Тити виновен? Къде днеска беше Тити виновен? Беше виновен, че неговият отбор да не играе в техния. Но това е част от спорта. По тази логика Байер Мюнхен трябваше да, да, да залеят стадиона, защото Реал ги надиграват тотално. Или вчера в Челси да не може да се пребере Диего Симеоне в съблекалнята. Значи, когато има други аргументи, признавам си за грешката на купата, дразни ги, макар и без жестове, съм ги провокирал с поведението си. Окей, днеска защо? Днеска защо? Защото не се готват на трети, пътуваме с 150 човека, колкото позволява. Тя зала да позволява повече, ама ние не можем да позволим повече. Все пак, много моля органите на реда да вземат необходимите мерки. Много е вероятно, както казват, че ще играем в Самоков, мачовете евентуално, ако стигнем въобще до там. Така че много ще разчитам на публика, на полицията в Самоков за контрол, за да може да бъдем после ние виновни, че гостуваме. Както виждате днеска, не мога да адмирирам поведение, хвърлям на бутилка по Гошо Младенов. Значи, реално погледнато феновете на Левски, но дружиха най-голямата легенда на Левски. Тоест, ударили се го в слабини, в стомаха някъде. Може да го цели някъде, дори да бъде фатално. Не е допустимо да се хвърлят предмети, дори защото най-големите си врагове, казвам го и към нашите фенове. Но не знам, това не съм го видял. Аз се съгласявам 100% за Симеон Ценов. Цяла България, защото трябва да показва. Видяйте как му оцелих. Предишният бях лош, сега как бях.